100% е хакерко. Това за то новия хак да се махат имената. Да не могат ги кикват. Его първия. Да не можеш, не знаеш кой да кикнеш. Абе, те са... 348 къда. Тук що си направил акаунта това? Ето го. А ти ще го записваш. Ай, се пуска, виж го. Ама името му вижда ли са сега? Не. Как ще го запишеш? Ще го фанеш, Венко. Кой си? Да. Те за това махат имената, Венко. Да бе, това е опция на хака да си скри името, да не знаеш кой да репортуваш. Ей го, какво прави? Гледай го. Так, гледай какво прави. Так, отлично. Хайде.